Да. Запихме точно в една кола, като твоята. Същата ви пара и със старозагърски номера. Направо не можахме да повярваме. Къде забих? Това се върнахме и там, къде тръгнахме, се връщаме. Отпред имаше кола спряна на пътя, абсолютно същата като твоята. И старозагърски номера. Добре. Запишете си мой номер тогава. Да не се бъркате другия път. Предполагаемо съоръжение или крепост. Има каманак. Но ако намерим керамика, да. Обаче и маниарски изкупи няма. Има купчина с камък. Кое връхче е то? Кай е там, но и с дърветата ли? Толкова връхче, красиво връхче. Е, верно, не е толкова такова. Дърветата му придават повече... Разкош. По-голяма красота. Да. Иначе е по-колегато. Керамичка. Керамика, тук не може да има. Под пломовете някъде, където има. Обаче купчини с камъни, колко? Има. Там, ама, има някакъв пред, от там, айди, оттатък е естествено. Заравнено, а?